дами и господа, аз съм Ахмед. Днеска ще представя петия епизод от нашата поредица с моя приятел. Сега да пристъпим към трика, а след това към разкритието. Трика съм го нарекала 20, затова съм отделил 20 карти от едно тесте. И сега, тъй като нямам асистент, аз ще изпълнявам и неговата роля. Ще избера някоя карта, например тази. Ето, погледнете и запомните. И след това ще я сложа на отгоре тестето. След това ще разбера към тестето карти. Така. За да стане по-разбъркано, ще направим по този начин. Ще обърнем ще оставим една затворена, ще обърнем една и ще оставим една затворена. Ето по този начин. Така. И ето как са разположени вече карти. Така. След това, тъй като няма асистент, аз ще направя по този начин. Ще цепя и ще обръщам последните две. Ще правя така няколко пъти. Ай, за последно две. И така. Сега ще направя на 4 колонки. Ето по този начин. Сега, когато асистентът ви да избере някоя страна, той например избира тази и започваме по този начин да обръщаме карти. Ето. След това разстрелваме картите. От всички карти има само една затворена. И нека да видим коя е тя. Това мисля, че е вашата карта. И сега към разкритието. Първо делите 20 карти в тестето. След това карате някой произволно да избере някоя карта. Например, десятка каро. След това го карате да сложиш картата най-отгоре. Но при разбъркването гледате картата да дойде, неговата карта да дойде на предпоследна позиция. Затова просто захващате последната карта и почвате да разбърквате. Не, извинете, не спочва. Може да разбъркате по този начин и задържате, докато дойде неговата карта най-отпред. След това хващате първите две, т.е. значи слагате най-отзад, така неговата карта иде на предпоследна позиция. След това, когато обръщате картите, започвате по този начин. Брояте 1, 2, 3 и от четвъртата карта започвате да обръщате по този начин. Така докато стигнете до последната карта. Ето по този начин. След това показвате как са картите, ето са разбъркани. След това дадете на асистента ви картите и го казвате да цепи колкото си иска и да обръща последните две. По този начин няма значение колко пъти ще направи така, защото си едно и също ще се получи, колкото иска да направи. Ето. След това правите на 4 колонки. Карти. И карти
желаете да избере една страна, няма значение коя ще избере. Например, може да избере тази колонка и почвате по този начин. Върши картите. Ето така. И както ви обясних, следвайте само стъпките и винаги от всичките ще остане само една затворена карта. А тя е неговата. Благодаря, че гледахте и до нови срещи!